Другари, вие имате информация и ние имаме информация. Изборите, които минаха за Европарламент, са купени, кълбото е категорично. Видя са кои партии са си платили. Трябва да има нови избори за Европарламент. Категорична съм. ГЕРБ си платиха и ДПС си платиха. Това е. Ще е голяма глупост, ако Орешарски някой продължава да бъде против него и да не го остави да се свърши работата. Това е много умен, много кадърен мъж, който умее да бъде политик, да го оставят да работи. Това е истината. Трябва да някои от министрите да се сменят само. Здравната, Вигенин. Пътя на България е с Русия. Крайно време да се направи референдум, България да се прикрепи към Русия. Трябва да се осъдят хората, които разрешиха НАТО да има тук бази. Даже до Сливен, доколкото знам, има бази. Трябва на всяка цена да се прекратят всички отношения с Турция и с САЩ. Никой няма нужда от тези двете страни. Абсолютно никой няма. България няма нужда от това. Имаме нужда от Русия. След като Англия се оттегли от Европейския съюз ще се разпадне. И това ли ще стане? Англия ще се оттегли? Да. Англия, Франция ще са първите, които ще се оттеглят, да. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал.